Като малко дете стоях до прозореца на стаята и наблюдавах движението на колите отвън. А улицата беше голяма и имаше много коли и може би обичах да си представям как съм сега в една от тях, там долу. И сега минавам по тази улица и дори забелязвам, може би, това любопитно дете горе на прозореца, с неговия изпълнен с любопитно очакване поглед. И може би дори му махам с ръка и му казвам: и ти си вече на пътя, и ти си вече участник в това удивително пътешествие напред, което се нарича живот, и в което след тази улица те чакат други улици, пътища, клетки, години, преживявания, цели, мечти, указателни табели, важни неща, хора, пейзажи, подробности, хоризонт с далечни планини или морета. И ти си пътешественик, и ти си навигатор, и ти избираш на къде да поемеш. Тече, всичко тече, времето няма бряг и ни влече, няма как. И тъй всяко момче всъщност е бъдещ мъж, поет или моряк. И ти избираш на къде да поемеш, на къде да продължиш, къде малко да спреш, за да си поемеш дъх, или да се обърнеш назад, или да се загърнеш. И няма защо да се страхуваш, че ще пропуснеш нещо важно, защото ти избираш кои са важните неща. И ти решаваш кои са важните неща. И ти събираш важните неща, а другите пропускаш край себе си. Нека да си отидат край прозорците, по вятъра, с тихо свистене. И по време на пътуването има много нови възможности да избереш на къде да поемеш, или малко да се върнеш, или да избереш друга посока, да смениш направлението, защото нещо ново е научено, или нещо непознато изведнъж е станало важно и интересно за теб. Или просто вътрешният ти глас ти говори сега: промени посоката, промени посоката, промени посоката. Отначало може би съвсем тихичък шепот, заглушен от шума на моторите, но постепенно все по-силно, на всяко ново кръстовище, на всеки пропуснат отново шанс да промениш своето направление. И ако по пътя някои слушат радио, а други вземат участие в делничните разговори на съпътниците, аз ти казвам по пътя да слушаш себе си, когато страховете са вече назад, невидими, микроскопично далечни, и не можеш ти вече да ти попречат. И аз си спомням като дете, че улицата имаше две посоки и по двете се точеше непрекъсната върволица от коли. И може би на тази възраст още имах наивното детско разбиране, че едните отиват, а другите се връщат, едните пристигат, а другите заминават. Едните тепърва започват, а другите са на края на своето пътуване. И още не разбирах, че пътуването винаги има две посоки, дори и по най-еднопосочната улица, както и дишането има винаги две посоки, както и планината, както и морските вълни. И че няма значение дали сега се изкачваш или слизаш, дали си с прилива или с отлива, дали се носиш по лявото платно или по дясното,
като вземаш участие в движението, навсякъде възможностите за ново географско откритие, за нови гледки, за нови светове са неограничени, освен от твоя собствен страх да продължиш, да продължаваш. Хубаво казват и правилно, миите не могат да спрат. Нашият кръг си остава, бъдеще спомени път. Нашия кръг си остава, бъдеще спомени път. И няма смисъл да бъдем тъжни пред житейските прости истини. И няма смисъл да се лъжем, ние сме реалисти. Но тогава аз бях само в началото. Тогава аз бях още горе, зад прозореца на детската стая. И още не разбирах, че вече съм там, на улицата, там в потока от коли и хора, които се носят, понякога изнервени, понякога в чудесно настроение и си свиркат с уста, понякога напълно онесени в това, което сега наричаме дълбок транс, понякога замечтани за целта, понякога отплеснати в думите, понякога затворени в себе си, понякога усмихнати, понякога заслушани в някоя песен, понякога обхванати от празнична възбуда, понякога просто уморени, отекчени или отчаяни от безкрайната монотонност на асфалта и маркировката. Защото само не са се научили понякога да хвърлят и поглед настрани, да вдигнат очи, да откриват, може би, едно малко замечтано дете, там, горе зад прозореца. Тогава аз още не разбирах, но вече усещах, че няма нищо по-хубаво от новия календар, от новия ден, от новата седмица, от новата година, които обещават ново пътуване, и че след всяко заспиване следва събуждане, което обещава ново пътуване, и че след всяка нощ следва изгрев и след всяка буря хубави дни, и че няма значение колко тъмно е навън сега, а само очакването денят отново да изпълни всичко със светлината си, и че ние, като хора, сме се научили да акумулираме енергия, за да можем да продължим движението на фенерчета и фарове, дори и в най-тъмното време. Едно дете може би още не знае, че Земята се върти, но едно дете не мисли, че планетата има граници. Планетата на откривателите, планетата на изследователите, планетата на приключенията, планетата на щастието. От тогава са минали много години и аз самият съм вече далеч от детската стая и онзи вълшебен прозорец към голямата улица, край която цъфтяха рози и минаваха хора и се движеха много коли, и която беше за мен по-магнетична от телевизора или дори от играта, защото там вървеше и се носеше във всеки ритъм и посока, хаотично, особено, неповторимо, във всеки един миг. Животът, който нямаше спиране, така както няма спиране въртенето на планетите, светлината на звездите, допира. Вече не съм пред онзи прозорец,
но още мога да си представя, че съм там. Още мога да върна времето, за да вляза в тялото на малкото нетърпеливо момче и да усетя с ръцете му топира на перваза, с носа и челото, хладината на стъклото, което понякога се запотява от дъха, ако не си го съдържал от удивление, да чуя ударите на развълнуваното сърце, което иска веднага да отвори прозореца и да пусне светлината, и веднага да тича на воля, и веднага да поеме свободата на въздуха с всяка своя клетка. И още чувам една песничка, която съм чул за първи път, може би някъде по това време, но не спирам да си припявам и сега, защото продължава и продължава и продължава да ми дава сила по пътя. Ако можех да имам едно магазинче с две полички, бих продавал, познайте какво. Надежда, надежда за всички. Купете с отстъпка за вас, всеки трябва надежда да има, и на всеки бих давала аз колкото трябва за трима, а на този, който няма пари и само отвънка поглежда, бих му дал без да плаща дори всичката своя надежда. La la